Всяка година през февруари, далеч от родината си, българите, живеещи в Унгария, се събираме, за да отбележим Трифон Зарезан. Обичаният празник на лозата, виното и надеждата. Както всяка година, денят започна с трогателна литургия в православната българска църква Свети Кирил и Методий в Будапеща. Свещено място, построено през 1932 година с даренията на българите, живеещи в Унгария. След службата, общността излезе на двора на църквата, където според традицията се състоя ритуалното подрязване на лозите. С внимание и сърдечни думи на благословия лозите бяха подрязани, пожелавайки здраве, изобилие и плодородна година. В този тих момент българският дух се усети истински. Това е поредното доказателство, че традициите не са ограничени от географските ширини. Те живеят навсякъде, където има сърца, решени да помнят. Българите в Унгария не просто съхраняват обичай, те подхранват идентичността, общността и принадлежността. В прегръдката на вярата и ритуала човек вижда ясно. България живее навсякъде, където нейните традиции са почитани. Ja nas